Здравейте, приятели! Ние сме Гери и Наско. Ние сме пътуваща двойка, опитваща се да обиколи света и да ви даде ценни съвети с видеята си. В момента сме в Латербрюнен, Швейцария. Долината е известна с многото водопади и красиви гледки. Така че настанете се удобно и се наслаждавайте! Малка промяна в плана, решихме да не оставаме в Интерлакен и в момента сме в Гринденвалд. Отиваме да проверим един от къмпингите тук, дали има свободни места и какви са цените, защото това, което казват на място и това, което пише в сайтовете им, често не отговаря. Различават се доста. И така или иначе няма какво толкова се направи в Интерлакен, няма какво толкова да обиколиме, има само една забележителност, която може да се качите с влакче до една от високите точки от вюпойнтовете и нищо интересно като цяло и да се возите с корабче в езерото, но това може да го направим по всяко време. Пък го дава другите дни времето да е добро, после да се разваля и ние решихме да смениме плана, за да може да се възползваме да се качиме до Мюрен и до другите по-високи места, които са достъпни. Точно така. И за това решихме да дойдем в Интерлакен и тук е долината на водопадите. Може да видите водопадите отсреща. Голяма красота. И надясно по скалите има навсякъде. Точно така, долината на водопадите и както Насито каза, в Интерлакен може да направите возенето до Хардеркулум. Ние ще го пропуснем, така че решаваме... Може би, още не се знае. Да, защото имаме време след това на връщане да го направим, но за сега планът е такъв. Общо взето, плановете се променят, нещата се променят, но всичко става в движение. Къмпинг рути, няма места. Сега ще ходим да провериме някое друго местенце, за да може тази вечер да останем. Защото тук са на принципа, който превари, той завари. 2 часа почва чекирането. Ако се наредите по-рано и сте от първите и се освободи место и има, влизате. Ако няма, ариведерчи! Така че ще си търсим някъде местенце за тази вечер. Точно така. Я питате каква е цената. Мен лично жената ме попита колко човека сме, с какво превозно средство сме и дали имаме куче. Също дали електричеството ще ни бъде нужно. Така че това определя цената. Да, кучетата ги таксуват, не знаено защо. И електричеството се таксува, което е нормално. Но ние за една-две вечери електричеството 3 дни стига. Водата в буса също не стига за толкова вечери и дни като цяло. Така че, влеземе ли, ще си се възползваме от тях. Абсолютно. Но да видим за тази вечер къде ще останем. Малко по-надолу от къмпинга Рути сме в къмпинг Брейтхорн. Ето го. 35 франка сме заплатили. Може да видите. За 2 човека. С кемпер, без куче, с сток. И отделно си заплатихме 4 франка за Wi-Fi. Да имаме, защото тук навсякъде интернет е нещо страшно. Мюрен се пада отгоре, но имаха място само за една вечер и ще видим утре през деня какво ще се освободи и тогава дали ще ни настанят за още няколко вечери, защото цената ни устрои, по-добре да останем тук и да се разхождаме където сме си планували да ходиме. Сега ще се вържеме с стока и ще си направим нещо за хапване. Това е от нас за сега. Останете до края на видеото, за да не изпуснете нещо важно. Добро утро! Добро утро! Часът е вече 9. Ние сме станали в 7 с Гери. Обаче след снощния дъжд и е доста облачно. И сега сме тръгнали с Гери на една разходка да ви покажем един водопад. Това е пътя, който се пада зад къмпинга, по който ще вървим към водопада в тази посока. И по пътя вижте какво видяхме. Автомат за кашкавал, яйца,
6 броя яйца, 4 франка. Мляко, кола, месо, суджуци, мед, 4,80, 225 мл бурканче и някакъв сироп. Интересно. До сега бяхме виждали с коли, с снаксове, с всякакви глупости, но с такива работи не бяхме. Даже сме виждали на места, които хладилника е оставен безпризорно и само си оставяш парите и си взимаш каквото ти трябва и заминаваш. Има и такива магазини. Да, като имате предвид, че това, което е заредено тук, всъщност е производство от местни ферми, така че всичко би трябвало да бъде приготвено домашно и с хубаво качество, предполагам. След кратко изкачваме по пътеката, влизаме в тунел, който ще ни отправи към стълбите. След 8 часа на табелката пише, че светлините в тунела не светят. Вау! Красота! Отгоре се вижда и Венген. Ето го самото село. Единия къмпинг и другите нагоре. След кратка разходка, няма и 10 минути, вече сме в най-горната точка. Може да видите водопада. Зад нас. Зад нас, да. Долу е Юнгфрау къмпинга, а нашият е по-нагоре по пътя. И след това е този, на където бяхме вчера и нямаше места. Горе Венген, цялата красота. Все пак е долината на водопадите. Навсякъде има водопади. И както виждате, няма чак толкова много опашка зад нас, така че в това време, дори да не ставате супер рано, пак може да предварите опашката. Пише, че само лятото работи, което е нормално, защото и сега се пързарят много скалите, като си скачате, така че внимавайте, има въжета, за които да се държите. Безопасно е, няма вход. Едно от безплатните места в Швейцария, които са рядкост тук. Хубаво е, ако идвате на този водопад с някакво шушляче или непромокаемо яке, защото постоянно мокри и може да ви намокри и да ви е хладно, защото ние тръгнахме и се облякохме, но по пътеката нагоре е стръмничко и става топло и тук вече има течение, така че обличате се, за да не се намокрите. И с подходящи обувки, защото както Наско каза, наистина е хлъзгаво и мокро. Но пътеката не е дълга, така че да не сте с подходящи, ще се качите, няма проблем. Дръжте се за въжете. Кратката ни разходка до водопадът приключи. Сега отиваме да си преместиме буса на друго място в къмпинга, защото днес ни казаха, че може да останем за още 2 вечери. Преместваме буса и отиваме към едно друго местенце. Тук в къмпинга може да си купуват всякакви зърни закуски, кафета, шоколади, ако от каквото и да имате нужда. Всичко има. Кафе, закуски, сладко има, сладка за мазане, оцет, олио, кашкавал, хол. Всичко е окей. Ето и цените за хеликоптер, ако искате да се возите до различните места. Зермат, Матерхорн, 680. Юнгфрау е 210. Зимата 140. Ето тук може да сканирате QR кода от видеото и да получите повече информация. Както и тук. Картата, която ви дават от къмпинга, ви носи намалени отстъпки на тези места. Те са различни, може да ги видите. Има за
Всичко по 5, 10%, 40%. Така че може да се възползват. Също така къмпинга не е само за каравани и за палатки. Има и такива като хижички, малки къщички, които може да се наемат и да отсядате там. Ние сега ще чакаме автобуса да видим колко е пари като се качиме, за да ни закара за една спирка до самата гондола, с която ще се качиме до Мюрен с Гери да направим Виа Фератата. Това е цената за автобуса. Имате безплатен Wi-Fi. Глобата е 100 франка, ако ви фанат без билет. Рязка промяна в плана. Вижте колко много хора има. Има гондола на всеки 30 минути. Тази гондола да събира по 30 човека. Ще трябва да чакаме, не знаем още колко гондоли, за да се качиме до Мюрен и да направим Виа Фератата. Затова това го оставяме за утре сутринта рано, защото към 5:30-6 почва да фърчат гондолите и ние ще сме първите, за да се качиме, за да не чакаме. А сега ще отидем на един друг водопад. Ето това е името на другия водопад. Пише, че са 10 спускания на вода, която идва от трите върха, които са Ейгър, Мон и Юнгфрау. И пише също, че е отворено от 8:30 до 6, така че пише, че 5 минути нагоре. Сега да видим колко време ще ни отнеме. Има и паркинг. Мисля, че паркинга е безплатен, защото не видяхме машинки, така че... Колко дълга опашка има. Тук има вход и заради това се получава опашка. Цената е 14,6 за деца. Ако имате карта от къмпинга, имате намаление. 25 и 20 ни взеха. 2 франка и половина и 50 цента ни намалиха с картата. Мислех дори да не питам, просто я държах и жената каза, че с тази карта имаме намаление, така че вземете си ги. Пак е нещо. Едно кафе. Вау! Една минута с това асансьорче и вече сме почти най-горе. Също така, ако искате, може да го ползвате и наобратно, но има и стълби, по които може да слезнете пеша. Вътре е доста забележително. Тази цялата вода с цялата си сила, която се спуска от тези 3 върха, направо е уникално. Но задължително си вземете някакво връхно шушляково, дали ще яке или само някакъв шушляк, защото вътре тази вода прави огромно течение, много е студено и мокри. Най-важното, че е мокри. А като имате нещо лекичко и тънко да е само, ще ви върши много добра работа. Продължаваме разходката. Ето отсреща, където бяхме сутринта на онзи водопад и по пътя къмпинга и тук е другия водопад. Ескалатора, по който ние се качихме, ние така му казваме ескалатор, защото прилича на ескалатор, е зад нас. От тук по тези стълби се слиза, а от тук по тези отивате до първия. Вие избирате, може да се качите отдолу нагоре или отгоре надолу да се пускате, като се качите с ескалатора или с ескалатора да си слезнете. Изборът си е лично ваш. Румбелбах водопада наистина си заслужаваше, така че ако имате време, елате да го видите. Ние сега се отправяме към Латербрунен, за да си хванем влак и да отидем към Венген. Целта за днес е да оползотворим на максимум деня, защото според времето имаме малък прозорец от хубаво време, според прогнозата, но да видим. Ето го макета на лифта, с който се качихме догоре. Като цяло Юнгфрау региона е известен с това, че има много забавления. Тук може да видите от различен вид. Много хеликоптери виждаме всеки ден, има скачане с бънджи, всякакви забавления. Така че
Тук със сигурност не може да ви бъде скучно. В момента сме на гарата на Лауте Брунен. И си закупихме билет до Венген, като цената е 6,80 на човек в една посока. Точно така. Ако искате да се качите от тук до Юнгерфрау, вижте каква е цената. 227 франка на човек. Така че Юнгерфрау най-вероятно ще го пропуснем. Или просто ще търсим да стигнем до някъде с влакче и оттам да се приближим колкото е възможно по-близо. Пеша. И най-накрая сме във Венген. Ние ви препоръчваме да си хванете влака до Kleine Scheiding. Това е последната спирка на този влак. Горе има езеро, но ние решихме да останем тук в Венген, за да направим разходчица и слизаме обратно надолу пеша. Във Венген Тоблерона, 2 Тоблерона, 11,70 и едно кафе, 3,70 франка. След кратка разходка из Венген, сега тръгваме пеша по пътеката надолу. До нея се стига, като тръгнете от гарата на Венген, посока към Kleine Scheiding и вървите по линиите. След 50 метра ги пресичате и влизате между къщите по една пътека и то ще ви свали на един път като този. И ще видите по-надолу по него табелка и табелка за колездачи, че е колездачна алея. Ето тук прекрасно се вижда цялата долина с водопадите отстрани. А отгоре се пада Мюрен. Ние почти сме в Лауте Брунен. Пътеката надолу е 55 минути. Нагоре е бая страничка, така че се пригответе, ако искате да се качвате по нея с доста сили. Така приключва днешната ни разходка. Успяхме да навъртим около 20 нещо километра. Оползотворихме деня много добре, но вече сме уморени. Да. И сега ще си направим нещо да хапваме и ще почиваме, защото утре ни чака нов ден и нови предизвикателства. Его. Или два. Това за малко беше. Хайде, лате. Някой път става ти, Бели. Единия малко се закачи парашутист на клоните, ама какво да правиш? Предполагам, че са опитни, така че ще знаят как да се прави. А ние се отправяме към лифта, за да се качим на Мюрен и с Гени да направим Виа Ферацата. Така че останете с нас до края. 11:20 е карта в една посока до Мюрен на човек. Ето тук са цените за всичките маршрути. До най-горе 108 франка. Тук на паркинга на лифта може да видите колко много коли има. От тук тръгва гондолата. Другото, което трябва да знаете, е, че ако искате да си запазите да спите в Мюрен, догоре с кола не може да отидете. Трябва да си оставите колата тук, да си заплащате паркинг и ако искате да обикаляте тук, но спите горе, ще трябва да слизате и да се качвате всеки ден. Защото на карта вие го гледате и си мислите, че са всичките на едно ниво и с кола може да се стигне, но не е така. До Мюрен, до Венген и там не може. Така че си правете сметката къде ще си избирате място. Ако ви харесва някое място горе, трябва да го имате това на предвид, че ще пътувате всеки ден. Ето е гондолата, която ще ни качи догоре.
За 2 минути, може малко повече, сме на Гимневалото. Тук се прекачваме на други лифт до Мюрен. Тези кабини събират до 101 човек. Понякога, когато има нужда, в средата слагат клетки и свалят или качват животно до селото. Най-сетне сме в Мюрен и сега отиваме да намерим Виа Фератата. Когато слезнете от лифта, вървите само направо. Когато видите този Интерспорт магазина, старт Виа Ферата. А дали може да се движи в другата посока, отдолу? Не знам, сигурно. Така, нужната ви екипировка за Виа Ферата. Каска, спортна седалка с 2 ремъка и карабинер. Не омаловажавайте нито една част от екипировката, защото може да ви коства много. Нашата екипировка закупихме от Билей Анкър, която фирма също така извършва много височинна работа. Прави изолации. Аз съм работил към тях. Това е един от най-добрите екипи, с които съм работил. Оттам си закупихме екипировката. Специален кит за Виа Ферата, който ги включва цялата тези работи, които ви изредих. И са на много добра цена. Ако тръгнете си и купувате по-отделно, ще ви излезнат малко по-скъпичко, но може там имате вече избора, тук са ви готови. Ако нямате никакъв опит в това нещо, не го правете сами, по-нагоре си наемете гид, който да ви заведе. Защото с тази работа шега не бива. Аз, понеже съм работил в този екип, който споделих преди малко, за което съм им благодарен, съм научил доста работи от тях. Затова си осмелявам без гид да тръгна. Но ако вие нямате никаква представа какво правите, не ви го препоръчвам, защото е доста опасно. Демек, може би разбрахте от нас току-що, че поставям живота си в негови ръце. Така че се надявам да ме обучи добре как да си поставям. В твоите ръце си всичко, само не трябва да бързате. Трябва да се науча как да се обезопася, как да си поставям, как се казваха? Карабинерите, за да бъдем в безопасност. Надявам се всичко да бъде наред. Ако решите си правите произволя, забележете, карабинерите не са от обикновените, които нямат закопчалка или с тези с винт да ви бавят и да ви губят времето. Тези са от този модел. Има други, които се завъртат на половината на страни, тогава се натиска. Много е важно това да е затворено, защото не дай си Боже да се случи нещо, може, както казах, да ви коства много. Правете всичко както трябва и на всяка една осигуровка си да се закачите, да не оставате само на една. Винаги и двете. Нагласете си го така, че да ви е удобно. Аз обичам да ми е по-стегнато. Това не значи, че не може по време на разходката ви по Виа Ферата. Виа Ферата означава железен път за тези, които не знаят. Да си разхлабите, да ви стане по-свободно. Така, Гери е готова вече. Ето така се случва обезопасяването. Вървите и първо единия карабинер слагате, за да не оставате без осигуровка, после другия и продължавате. Тази Виа Ферата също е безплатна. Има една въжена линия, която ако искате да се пуснете по нея, тя се заплаща. Ако си наемете гид, който не знаем каква цена е, ви е безплатно. Обаче ви съветваме, ако правите Виа Ферата, си купете собствена екипировка, защото направите ли един път, ще правите още други пъти, няма смисъл да давате пари по наем. Вероятно найма ще ви струва колкото екипировката. Така че съветът ми е това. Ако искате да си закупите от място, от което ние си закупихме, ще оставим долу линк под видеото, да си закупите и вие като нашият кит. Връзата се на стоманено въже, което е около 16 мм и ремъците са опънати. Може да видите, че аз съм се отпуснал и няма какво да стане. Напълно безопасно, ако не направите някаква елементарна грешка, за това внимавайте. Добре, някаква част минахме. След малко почва интересното. На високо.
Ако от напрежението се чувствате уморени, имате и пейчица да починете преди влизане в сериозната част. Гери от тук се справя перфект. На средата сме на най-красивата част. Вижте, Гери справя се перфектно. 600 метра височина. Продължаваме. Браво, Гери мира най-страшния участък. Без никакъв проблем и без никакъв страх. Имаше малко страх, но това е нормално, като е за първи път. Браво. Поне ми даде шанс още в началото да се откажа, но аз събрах сили и си казах, не трябва да продължа. Това е за всички приятели, които ми казаха, събирай сили. Може да видите парапланеристите отдолу. Много добро изживяване. Оставане още много малко, но това беше най-интересната част. Към момента зиплайна, който е отдолу и пресича и съкращава пътеката, е затворен. Не, че ние щяхме да се пускаме, но ние си продължаваме по маршрут. Ето е площадката за началото за зиплайна и се спускате до другия край. Вижте. Тук има толкова много парапланеристи, толкова много хора се радват на височината, така че направете го и вие. Този участък Герия най-притеснява, обаче, що мина онзи най-висока, тук ще е играчка. Само напред, така. Напред, гледай, да не те е страх от високо. Браво! Гърдите изправи напред. Браво, добре си. Справи се! Браво, още малко. Браво! Още едно невероятно предизвикателство за Гери с невероятна гледка. Която е на предела на силите си вече, доста е дълго. Не е час и половина, дълго е. И последния як участък сега предстои. Този мост. Аз ще съм първи. Отново. Максимум 10 човека на мост. Така че можем заедно. Ще плачем много. Добре, защото така мислиш. Тук пише, внимание, максимум 10 човека на мост. Гледката е невероятна. Вау! Сега сме към края на Виа Фератата. Ето горе остава Мюрен. Слиза се по скалите и моста. Мисля, че сме към края, но ще видим. 150-200 метра след последния железен мост Виа Фератата приключва. На лифта сме и сега ще починеме.
Заслужено. Час и половина до 2. Минимум. Няма как да стане, но няма значение. И от тук ще направим една разходка с Гери. Ще видим Виа Фератата дали ще бъде включена в едно видео с досегашното или ще има отделно за Виа Фератата, за да не се получава твърде дълги. Това ще го видим при обработката. А ние сега отиваме да починем и ще направим една разходка, да ви покажем още невероятни места. След кратка почивка да се привлечем и да пинем малко вода, се отправяме на разходка по този маршрут. Там с Будели 2 часа и 45 минути. След това се връщаме към Гимелаут, хващаме си надолу гондолата. Гимелаут е тук, където сме в момента, от Гимелаут тръгваме. Да, като слязохме от Мюрен. Да. Ако правите тази пътека на тръгване, си напълнете вода от тук, защото нагоре, доколкото знаем, няма чешми и няма откъде да си напълните. Променихме отново плана, защото там с Будели, или как се казва? Там с Будели се пада от другата страна на планата, трябва да слезем додолу и пак да почнем да се изкачваме. Затова ще се върнем до Мюрен и от Мюрен ще видим за някаква друга разходка отгоре, да видим красотите. Ако не, пак ще се върнем по Виа Фератата. Надали ще иска. Отново сме в Мюрен. Влизаме в магазина да си вземем кафе и ще търсим някаква хубава гледка да изпием кафето си и да хапнем. След това ще търсим някой хубав маршрут за разходка. Ето това био кафе си вземаме ние. Голямо 3,70 франка. И тук може да видите също. Тук не е на самослужване, все плащате на касата. Иначе си самообслужвате. След кратка почивка продължаваме нашата разходка. Ето на тази полянка може да видите как всички хора или си носят ядене, или си взимат от магазина и сядат и хапват. И се наслаждават на гледката. Точно срещу градинката се намира Интерспорт, който ви казахме за по-рано. И да споменем, че цената за наемане на екипировка е 25 франка. Също има възможност да я върнете в Гимелаут, в Интерспорт, но ще ви струва 5 франка. Или имате възможността да се качите пак до Мюрен и да я върнете тук. Тъй като Гери се умори, аз реших да продължа сам нагоре. Тя остана в Мюрен. Продължих сам, защото утре няма да имаме възможност да дойдем отново, защото го дават времето да се разваля. А исках да видя тази красота. Вижте. До всеки връх има пътека, има лифт, има влак, има възможност да дойдете по какъвто начин вие пожелаете. Всъщност в Мюрен ние се опитахме да ви дадем някоя идея за пътека, но тук няма никакво значение по коя пътека ще хванете. Единствено, ако не правите Виа Фератата като нас, може да си отделите един цял ден за разходка и да се разходите, защото ще видите невероятни кътчета и места. Гледайте. Отсреща е връх Айгер, а тук е Юнгфрау Йох, но в момента от облаците не се виждат. Ако малко по-късно се изчисти, ще ви ги снимам да ги видите по-добре. Ето тук може да видите колко пътеки има за разходка, вече като се качите само горе. Едно разклонение, друго за нагоре, натам от другата страна на планината, а отдолу почват още няколко, така че имате богат избор. Дори да искате да останете само в Мюрен, има къде да се разхождате и какво да видите.
Това е пътеката Панорама Мюрен. Може да видите, целият Мюрен се вижда от тук. И навсякъде има много хубави места с хубави гледки за почивка. Невероятно. А това влакче за 8,80 в посока ви качва до горната точка, която бях преди малко с кравите. Така приключи и днешната ни разходка в Мюрен. И Гимелаут. И Гимелаут, точно така, с вилфератата, с всичките невероятни гледки. Понеже в края на деня ние не тръгнахме от Мюрен, а тръгнахме от Гимелаут. Слезахме пеша до Гимелаут и касата не работеше и не ни проверяваха за билети. Така че надолу е безплатно следобедните часове, ако не тръгнете от Мюрен, защото на Мюрен касата си работи, а долу касата и машината не работеше. И поради тази причина никой не е искал билет и така или иначе двата лифта идват едновременно и всички скачат на Юруш и няма за кога да ви проверят за билет. Ако имате сили, може да направите тази последната разходка от Мюрен до Гимелаут и може да си спестите билетчето. Дори да не си го спестите, ще си го намалите на половина. Да. Защото от Гимелаут е 6 франка. Точно така, на човек 6 франка. А иначе е 12 и 20 от Мюрен. Независимо дали ще си купите билета където и да е в една или в две посоки, тук няма никакво значение. Независимо дали ще е в една или в две, цената си е една и съща.